пет основни промени в нормативната уредба, касаещи придвижването с тротинетки. Първият основен текст е вече въвеждаме забрана да не се превишава 20 км при движение с тротинетките на територията на община Стара Загора. Създава се нов текст, с който се забранява да се управляват тротинетки по тротуарни площи и всички населени места, велоалеи и други, с изключение там, където има по-точно, извинявам се, пешеходни зони, единствено ще бъде разрешено движението на тротинетки по велоалеите. В урбанизираната територия на град Стара Загора се забранява движението на тротинетки в паркови и градини без изградени велосипедни алеи, на детски и на спортни площадки. Също се отнася и за пешеходната зона. В пешеходната зона тротинетки ще могат да се придвижват само по изградените велоалеи. Друга промяна съществена е по отношение на паркирането на такъв вид индивидуални електрически превозни средства. Те трябва да се паркират извън граница на пътното на движение или извън граница на велосипедната алея и с заповед на кмета на общината, след становище на нашата комисия по безопасност на движение, ще определим и специални обособени места за паркиране на такъв вид превозни средства. Като те трябва да паркират по начин, по който да не затрънява придвижването, ще има такъв забранителен състав също и ще се наказват собственици или водачи на тротинетки, които паркират по начин, който да създават затруднение на преминаване на пешеходци. Друг текст е вече с решение на Общински съвет. Ежегодно до 31 март на съответната година ще се определя максимално допустимия брой на индивидуално електрически превозни средства, които ние така имаме договор с фирми за така наречено споделено ползване, защото виждате, че в тази тема също има въпроси, които ние трябва да уредим допълнително. Това са основните неща, които се предвиждат в наредбата. Ще има санкции за съответния вид нарушения. На каква стойност? На санкциите ние следваме закона за движение по пътища. Там е предвиден до 50 лева. Но въпреки това има някакъв мобилизационен характер и хората ще се превъзпитават. По-точно констатират нарушения става с директно констатиране и спиране на дадения водач и предприемане на административно наказание. Желая да ви дам малко информация по отношение административно-наказателната ни дейност, която е към месец юни. Общинска полиция, извинно инспекторат, към месец юни са съставени над 100 акта за установяване на административни нарушения. Тези 100 акта, сравнени с месец май, с 30 производства повече, като основно ги разделяме в 4 направления. Замърсяване на улици и тротуари, което е типично за летните месеци. Кучета, които се водят без повод, които са без ветеринарно-медицински паспорти или без регистрация в съответното административно бюро. За употреба на алкохол на обществени места също са видовете нарушения, които сме констатирали през месец юни и излезли от употреба моторни превозни средства, които в 3-месечния срок не са си извършили технически преглед и се водят вече като излезли от употреба такива.